е, че трябва да се пише модерно. Това е чудесно. Но за да се пише модерно, трябва да има история зад гърба на модернистите. И струва ми се, че тази книга следва традицията на нашия факултет, на човека, който умее да се занимава с история, усетил е вкуса на документа, помислил е върху него и е дал своето мнение. Аз не съм специалист, както всички знаете, и затова ми е лесно да говоря, но казвам това абсолютно откровенно, защото страниците, които разгърнах и това, което знам, че Светло е преживял през тези години, пишейки първо дисертацията, второ това, което е доосмислил в своята книга, звучи именно така. Радваме и факта, че когато един човек представя своята книга, той се вълнува. Не е грешно да изживява своето вълнение и да го представя пред другите. И аз уважавам тази емоция и се радвам на тази зала, която е пълна с млади и по-старички хора, които могат да споделят емоцията на Светослав. Заповядайте, господин авторе. Благодаря. Чувствам се малко като ти по празната пресконференция. Няма да ме сълзи, обещавам ви. Първо да благодаря на всички вас, че сте тук. За мен е изключително голямо удоволствие да видя и то в този летен ден, където хората си мислят за и също така приятни неща, като море, почивка и така нататък. Сега, както каза доцент Попнеделев, това, което представям пред вас, всъщност беше, в основата беше моята дисертация, защитена преди вече не толкова скоро, 2010 година, на темата за либералната партия в България. Сега тази партия смея да твърдя, че това е първото мащабно изследване, което е посветено на нея. Разбира се, като всяко нещо първо, със сигурност то има недостатъци. Очаквам от вас, като читатели, да ги посочите по-кратък или по-далечен срок. Разбира се, тази книга не излиза от нищото. Тя в известен смисъл е продължение на всичко писано, в частност по партийните въпроси на новата българска история. Затова в известен смисъл тя е продукт, както разбира се, мой личен, така и резултат от това, което съм усвоил от като цяло академичната общност в Софийския университет. Като започнем от професорското тяло, мине през доцентите, асистентите, моите учители. Тук, разбира се, студентите, с които така имам наистина удоволствието да комуникирам. Дълго време така трябваше да излезе тази книжка. 2006 година така започнах да се занимавам с тази проблематика. Благодаря на доцент Колев на първо място, който ме насочи към тази сфера. Също имам да благодаря на ужасно много хора. Надявам се, че пропусна някой да не ми се разсърди. На първо място на доцент Колев, който беше моя научен ръководител, който в началото беше доцент Колев, после стана Валери. Благодаря на всички останали мои приятели и колеги от катедрата, на доцент Седи Янчев, който впоследствие стана Бата Весо, на доцент Попнеделев, на Валта Станев, разбира се, на Михаил Груев, на Ичо Беров, моя така приятел от студентските години, с който Ицка рече, с когото обмислим политиката от сигурно от 10 години и продължаваме да я обмислим и така се безуспешно. Благодаря моите рецензенти на професор Любомир Огнянов, който много се радвам, че го виждам, и на професор Веска Николова,
които така с обективните си рецензии, забележки и формални и неформални така ми позволиха да коригирам този труд. Благодаря на професор Тоан Гурски от Търново за контактите. Благодаря на доцент Тодор Мишев също. Наистина на ужасно много хора. Благодаря, разбира се, на моето семейство, на майка ми най-вече. Всеки, който е бил докторант, знае. Всеки, който е бил докторант, знае за какво става въпрос. Тук почти всички сте били докторанти, тези, които не са още, им пожелавам да бъдат. Благодаря на моята приятелка, на момичето до мен, което в последните 2 години дава кураж и вдъхновение. Благодаря на всички приятели в и извън университета. Са и приятели. Все пак човек е по-богат, колкото по-добри и по-близки приятели има. Аз мисля, че в това отношение съм богат човек. Благодаря.